Здравейте, сводори! Днешната рецепта е за един страшно лесен пастет от пилешки дробчета. Приготвя се бързо, лесно и уникално вкусен. Една различна рецепта, която се отличава от това, което се предлага масово в интернет. Трябва да опитате и ще се уверите сами. По-късно ще кача и рецептата в сайта ми boutiquedecristina.com, където знаете вече, че може да намерите всички мои рецепти. Те са много и смятам, че ще ви бъдат доста интересни. А също така, ако искате, може да заповядате в моята кулинарна група във Facebook, вкусотийки, boutiquedecristina.com, където да обсъждаме много кулинарни теми. А сега да преминем към приготвянето. Започваме с 500 грама пресни пилешки дробчета. Много е важно дробчетата да бъдат с добро качество, защото това определя крайният резултат. Измиваме ги на течаща вода. Ако имат жлъчки, задължително ги отстранете много внимателно, така че да не се спукат, защото една спукана жлъчка може да направи целият пастет горчив и негоден за ядене. След измиване поръсете малко сол, не е необходимо да е много, това се прави, за да може по-лесно да излезне кръвта от дробчетата. Оставете ги така в гевгир или цедка за 30-40 минути да се отседат добре. След отцеждането аз изчистих всички жили и кръвоносни съдове, които успях, защото те също не са приятни, и преминах направо към приготвянето на пастета. Започваме с 125 грама масло, прибавяме един голям стрък прас, ако нямате прас, може да сложите една голяма глава лук. Също така прибавяме подправки. Аз използвах една пълна кафена лъжичка чесън, който може да замените с 2-3 скилитки счукан чесън, една трета кафена лъжичка кимион, една трета кафена лъжичка индийско орехче, половин кафена лъжичка сушена мащерка, една трета кафена лъжичка черен пипер и една трета кафена лъжичка риган. Всички подправки, които използвам, са сушени и ги слагам в мазнината да се запържат, защото по този начин се подсилва значително ароматът им. Прибавям пилешките дробчета и когато започнат да променят цвета си, да стават по-бежево кафяви на цвят, прибавям солта и захарта. В моя случай солта е една кафена лъжичка, но вие може да сложите на вкус, и една щипка захар. Разбъркайте още мъничко и захлупете с капак за няколко минути да се задушат. На дробчетата са им необходими само няколко минути, за да се сготвят. Когато останат на мазнина, вече можем да преминем към екстрата, и това е уиски. Аз добавям 3 супени лъжици уиски, защото го фламбирам. Ако вие не искате да го палите, може да добавите само една супена лъжица уиски и да изчакате още 2-3 минути, за да може алкохолът да се изпари. Ако го фламбирате, след като изгасне пламъка, който в моя случай горя около минута и нещо, но не ви показвам цялото време на видеото, за да не ви отекчавам, вече сместа е готова и може да преминем към прибавяне на готварската сметана. Готварската сметана е между 160 мл до 200. Аз използвах някъде към 170 мл, но можеше да се добави и още малко. Оставаме да поври още няколко секунди и вече можем да пасираме. Приместваме в подходящ съд и пасираме с пасатор или блендер. Пасира се до пълна гладкост, да се получи перфектно пюре. И това е вече готовият пастет. Аз получих някъде към 750 мл. Сложих го в 2 бурканчета, които се затварят херметически. Покрих отгоре с силиконово фолио, за да не изсъхва, и го оставих да изстине в хладилник. След като пастетът е изстинал напълно, може да залеете с припържено масло и ако желаете да добавите подправки. В моя случай аз добавих още сушена мащерка и го оставих да се втвърди. Маслото служи като консервант и добре запечатва пастета и го съхранява за дълго време. Ако искате пастетът да има по-дълга годност, тогава го стерилизирайте за час и половина във вряща вода и така вече ще бъде годен 1 година. Това е крайният резултат. Един разкошен, ароматен, много вкусен пастет, който се харесва от всички, и ще се радвам, ако го направите и споделите как се е получил при вас и дали ви е харесал. Това беше от мен за днес. Надявам се, че и тази рецепта ви е харесала. Споделете с приятели, ако е така, и ще ви очаквам да се абонирате за каналът ми в YouTube. Може да коментирате какви рецепти искате да виждате още в моят канал, или ако имате някакви въпроси, свързани с рецептата. Благодаря ви, че бяхте отново с мен, и до нови срещи. Чао, чао!